Zdobili się začudovištu Bakugan na šestije. Samo sega i samo v Hipolen всички Bakugani se zuvat най-яростните мектаниум зверове с невероятните 30% отстъпка. Ужасяващите на шестери филганделия с убийствено 50% намаление. И най-могъщите бойци отново вестроя с чудовищните 70% отстъпка. Покори света на Бакуган сега! А в Хиполент при всяка покупка на Бакуган над 50 лева получаваш подарък. Кутия за съхранение Бакурак.